Когато сенките затворят светлината, настъпва нашият час. Истинската битка не е срещу враг отвън, а срещу тъмнината вътре в човека. Тази тъмнина се надига отново, по-силна от всякога. Чувате ли шепота? Далечните викове. Това е зувът на злото, което се пробужда. Очите ми са видели много битки, но тази е различна. Тя изисква чисто сърце и непоколебим дух. Само чистото сърце може да носи светлината и да разпръсне мрака, който заплашва да погълне всичко. Приеми това наследство, млади защитнико. То е бреме, но и сила. Бъди готов. Сенките ще те изпитат, ще се опитат да сломят духа ти. Светлината е вътре в теб. Но сенките ще търсят душата ти, ще се опитат да я погълнат. Помни, истинската битка е вътрешна. Бъди силен. Бъди светлина. Подготви се. Тъмнината идва.